posvetna. Не знам защо, притеснява се момчето. Айде ме вземете и мене на морето. Тя беше момиче от фолклора, яко. Дори Лили Иванова ще вика како. Срамна болест имат даже птичките. Тя не се срамува, горда е с всичките. Много важно, че била в промоция. За 5 лева ти докарва лекарска емоция. Преди мене спирали се 20 коли. Касови бележки не издаваш ли? Не съм врачка, но услугата познали. Дай да я наричаме Роберто Кавали. Музика! Музика! И то е! Лодка, лодка! Тук добре ли? Викам, добре ли тук? Иде, паркира на Реграса! Значи, тук се съединяват! Аз да подавам, знам къде жира! От тук ли си? От тук ли си? От центъра! Я сега и тук съм на жълти павета. Ма в София има ли тогава момичето? София сигурно има ли тогава? Има. Доча. Доча. Алло, да знаете къде има проститутки? Смъщете ли си? А, разберем от една страна. Обаче ти не възваш. Къде има проститутки? А? Проститутки, бе. Правят кавали. Тя гледа, че има, има така симпатии, значи викаш 150 максимум. 150, ако е... Ако е сносно. Ако е така... Франция колко? Ако е парфюмер колко? По-малко. До 30, моля смъртта. 30, 30, много долна. Много долна. За 30 лева долна. Долна, долна. Абе долна, горна, аз 25-30 лева мога да отидем. Халя. Франческо, то ти. Да, телевизионен, само да питам проститутки на близо от тази къде. Значи, момичета са. Момичета да се забавляват. Отропано кависко. Отропано кависко. Братя, всичко добро. Прего. Днес е братя, България, Италия, 6-0. Как я държа в този студ, стайка съм пула. Топка се нападнато от кола на кола. Застава там, дето има кой да мине. Щото дете родни и орка ще настине. Стара ми била колата, претенция. На 100 метра има друга конкуренция. На задната седалка, бързоземия. Чук ни повефа музикална академия. Панталона до коляната с валиго. Не гледай толкова суморено, като фиго. Давай, както те е учил баща ти. Кво да правиш първа брача нощ с жена ти? Слагай гума, че света се върти. Кой стана на колата, че така се поти. Чистачки трябва, пускам, щото вали. И тук следва припева. Да питам аз момичето, къде има наблизо, момичето. Простутки там се, бе. Колеги, нямаше ли да ви кажат, че от голям зор съм? Голям зор съм. Към колко да ви дам? Към 8. Какви си е тарифите? И какво ли да ме ориентира, защото не знам колко носят 4-5 лева? Мисля, че ще стават. Колко ще ми останат? Колко ще останат лев? Лев 2. Значи всичко ще ми излезе максимум 3 лева. Може и 4 ти излезе, но лев 2 ще стане. Това ще остава. Може, не знам. Значи, аз доча ще отида, ще взема една за 3 и да ме прибереш за 2. Е, за 2 тема не мога да те прибера. Е, за колко нали си на тънката ли? Има на тънката, ама сега от тук връзкото до центъра, примерно, ако искаш пак до тук, няма да излезе това. Колко ще излезе? 2,50. Добре, 3, айде. Не знам къде има просто шутка. Не кажа, ви сте ето на заведение. Ми, там съм чувала, да. В Министерството на финанси няма ли нещо? На Ботев има. На Ботев? Да, при Министерството. При Министерството. На петейки ще има там. Какви има там? Чакай. На кой тротуар? Там ляво, дясно? И на двата. И на двата. Два тарифа, на два тарифа. 50-100. Сигурно 5 на 10-20. Сигурно ти не знаеш. Не си ли говорил? Не. Не си говорил там. Това е ще. Свирка е така датка, 50-100. А така датка какво включва? Задна на пръв. Задна. Задна може. Може ли му ретреш тук, сега тръгвам? А дясно, запитеш, защото не съм.
тук е обратно. От тук е обратно, да. Коситано, знаете ли? Коситано, чува се. Вие да не сте обратно на Постяно. Ти ли клатиш или клати паса? Ега ти номера в едната таса. Шкракица на лампата в купето. Отпадни сили на съседката детето. Не стояхме ли в училище чин до чин? Върни нещо да си купе токси циклин. Утре щом се видим по кварталните спирки. Да забравим за крепътните спирки. Слушам. Кабалец колко са? 15, свирка 36. 15, свирка 36? Да. Ще мога ли по-ниско на свирка? Не. На кабал? Кул? Малък кабал? 15. Няма 15? По... Да, може ставаш доволен. 15 оставам доволен? Да. Твърдо 15? Да. 10 лева? Не. Просто без така? Не, не. Твърдо ти казвам 15 на всякъде толкова. Ако желаете, аз не карам никой на пилот.